Здравейте, хора, живеещи на планетата Земя. Аз се казвам Георги и тук съм дошъл в дома на моят баджанак. Бог ми е казал да идвам в дома му и да му говоря нещо за Бога. Но това, което искам да ви кажа, той е преживял една много сериозна опитност и аз сега ще го поканя той сам да ви я разкаже. Здравейте, братя! Значи, имам собствен опит, ви го казвам, защото аз отивам в гората. Постоянно съм от 24 години работя в гората и от време на време се моля на Господ. По принцип съм си вярваш и така. Дойдох да работим в гората, но без ядене, без хлеб, без нищо. Работил съм до 12 часа, но съм огладнел много. И остана вече време за ядене, що се казва, за обед, но аз нямам какво да ядем. Нямам нито хлеб, нито абсолютно нищо. И умрел съм от глад. Да си казвам истината, така и умрел съм от глад, но ми дойде сено вътрешен глас. Сено Господ ми каза: момче, защо седиш? Отиди по пътеката напред и можеш да намериш нещо. И така стана. Мили брати и сестри, значи на мен ми стана много голямо чудо. Слава на Господа! Тръгнал съм около 10 метра, а по принцип там сме работили. Нямаше абсолютно нищо. Абсолютно нищо. Тръгнал съм и какво да видя, след 10 метра, един голям стълб с големи домати. А по принцип в гората домати не растат. Никога не съм виждал през живота си домати да растат. Аз съм 24 години в гората и никога не съм видял домати да растат в гората. Гъби да, но домати не. Не съм видял. И слава на Господа, он знаеше, че бе гладен. Събрах ги, напълних една чанта от един стълб и то хубави домати големи. Ойдех при момчетата, къде работиме заедно с тях. Они са помислили, че носим гъби. Какво да видят в чантата домати? Они се почудиха какво става, бе, рече, откъде тия домати, бе? Викаме ми, те не знам, ойде съм малко по-напред, съм ги намерил, това е невъзможно. Така ми думата ни. Викам на Бога, няма невъзможни неща. И да, изкарах от чантата, дадох на братята, които работят с мене и они да ядат от доматите и са ме благословили. А па от този човек остана 2 филии хлеб. Аз бех много гладен. Вика: Райчо, вземи си тия 2 филии хлеб, защото ми останаха, аз не може да ги ядем, защото че ги фърлим те така. Имаш и домати, яш. Това ми беше много интересно, това е много голяма опитност. Когато човек вярва в Бога, Бог е обещал чудеса. Така че хора, които нямате пари да работите, нямате храна, болни сте, ето Бог е отговарял на молитвата на моят баджанак. Бог ще отговори и на вашите молитви. Хора, Бог идва, запомнете. Бог иска да ни спаси. Не се бавете, обърнете се към Бога с молитва, за да може да виждаме онези чудеса, за които Бог е обещал на народа си. Нека Бог да ви благослови. Амин. Амин.